Здравейте, драги зрители на предаването с Вещичка. Благодарна съм, че имам възможност днес да бъда гост-водещ. Казвам се Ани и ще продължа темата за раждането и красотата, която той ни носи. Благодаря ти, Милена. И аз благодаря, Ани. Имам няколко въпроса. Как човек усеща, че при него слиза нов живот? И въобще усеща ли се това нещо? Ами да, усеща се. Когато си го чакал, ти си малко или много подготвен за това, но все пак просто се чувстваш по-превъзбуден и наистина сякаш нещо ново се случва с теб, което видимо няма как да разбереш. Той е процес, може би, по-скоро на душата, отколкото дори на съзнанието не е наистина на душата се... Преминава, може би, на по-друго ниво или по-скоро се свързва и с другата душа, но е много, много хубав процес и няма как да не го усетиш, че се случва. А усещаш ли някакви фази на еволюция от първия месец към втория, третия и така вече до навлизането в деветия месец, по-различни етапи на развитието на детето? Да. Не само на детето, но и лично аз еволюирах доста през тези 9 месеца. Самото дете, според мен, абсолютно всеки месец се развива, получава, нали, нови знания от нас, но като цяло еволюцията, да, и от двете страни, и за мен, и за детето. Как мислиш да протече периода след като родиш, т.е. до 40-тия ден, имаш ли някакви по-специални намерения или ще е както всъщност се получи? Ами, мисля да се отдам изцяло на детето, да му говоря както до сега, да му пеем. Аз лично да си почивам повече, доколкото е възможно, имам предвид. А понеже в този период е много важно, дори според китайската медицина, ако през този период може жената, ако има някакви болести, дори преди още да забремене, да се излекуват. Но може и да се разболее от такива болести, които цял живот да я съпътстват. Затова периода е много, много специален и трябва да се води абсолютно чист начин на живота. Ако може даже домакинската работа да не се върши от жената, тя да е абсолютно изцяло само с бебенцето. И аз мисля, за сега плана е такъв, но, но все пак ежедневието, нали, ще покаже. За сега имам кой да ми помага и моята майка ще ми помага в началото, така че мисля, че ще се справим. Има ли някакви моменти, в които усещаш, че детето говори в теб? Ами да, има моменти, в които усещам, че се радва по-скоро. Радва се на концерти, изключително много, на изгреви, но може би това е и моята радост, която аз му предавам, понеже чрез хормоните то абсолютно изживява това, което и аз, но със сигурност усещам, че се радва. Дори по самите движения, понеже вече мога и да ги различавам дори. Кога е напрегната, кога се радва. Различава се. Значи има и моменти, в които все пак се усеща на някакво напрежение, да, или че да, то да. Не може да се каже, че е недоволно просто. Ами не, все пак това е, нали, доста дълъг период и дори различна поза да вземеш на тялото, тя пак може да се окаже дискомфортна, нали, за детето, така че се усеща. Много благодарим на Милена и Петър за прекрасното ни участие в предаването. Желая топлина и светлина на всички и до нови срещи!